На гости сме на боксьорите от Варненския клуб Черно море. Строени, защото се завърнаха от силен ученически шампионат, втори кръг на държавното ученическо в Петрич. Имаме шампиони, трима сребърни медалисти. Мисля, че това е напълно достатъчно като успех и ви представям Игнат Димитров, който на 75 кг спечели Златен Димитров. Игнате, кажи ми как се готви за това състезание? Очакваш ли да станеш първи? Не съм очаквал. Аз бях с контузия, не исках да ходя на състезание, но треньора Георги Бояджиев накара ме мотивира, каза да отида. Спечелих първия матч с отказване. Втория пак с отказване, третия по точки. По точки отсъди се 5 на 0. Да. С една дума нямаше сериозни съперници, разбирам. Ами, първия беше шампион в категорията. И последния беше пак добър, ама първия говорят шампиона на категорията 75 кг. Този успех ли е най-големият ти до сега? Или имаш и други сериозни? Ами, купа Бургас, дек първо място, ама там имах един човек в категорията и... Не го броиш? Не го броя. Имам трето място на републиканско и като цяло републиканско на първо място е най-големият успех. На колко години си? На 14. В кой клас си? В 8 Б клас. Браво. Т.е. в тази категория се чувстваш комфортно 70. Чувствам се комфортно, да. Не искаш да движиш нагоре или надолу? Не искам да съм шампион в тази категория. Радваш ли се на медал? Много се радвам, много се гордя. А колко време тренираш бокс? Остана вече година и половина тук в тази зала. Отделно съм тренирал година в Ван Маринов. И 6 месеца в корнера в Ангел Кача, в последния квартал. Браво, човек, честито да ти е шампионската титла. Мерси. Дай да видим какво ще ни каже Андриан Стойков. На колко килограма участва, Андриан? 36. На 36? 38. На 38 килограма. Сребърен медал. Да. А какво не ти стигна до златото? Контузия. Къде са контузия? Какво направи? Мускула. В ръката? Мускула. Да. А беше ли готов за златото? Да. Този, който тъби, спокойно можеш да вземеш титлата. Да не го подценявам, но можех. Добър ли си? Как смяташ? Научил ли си така нещата, основните от бокса? Основните съм ги научил. Колко време си в залата? Е, коя е най-силната ти страна на ринга? Къде си най-силен? Бързината. Бързината? С ръце или с крака? И с двете? И с двете, да. Угу. Що избра бокса? Защото ме харесват спорта. Е, какво да чакаме от теб? Еми, световно. Световно? Да. Имаш надежди? Да. Браво, на колко години си? 12. Приключи ли годината състезателната за теб? Имаш ли нещо друго като участие някъде? След 6 месеца. След 6 месеца, т.е. до година чак. Тая година приключи. Да. В училище нещата как стоят? Еми, нормално. Няма да питам за оценки, но добре си. Да. Ба, Димо подсказва отзад, че си малко буен, ама ще се оправиш. Да. Гордееш се със среброто, добре, нали? Да. Сребърен медал. Може да е златен, ама другия път ми се струва. Да. Добре, благодаря ти. Сега, Виктор Стюменов. Виктор, и ти на 48, така ли? Да. Какво направи там? Еми, сребро. Ама малко тъжно го казваш. На Мартин Величков, син си, да, подсказва бат Димо Расалов. Какво съжаляваш, че изпусна злато ли? Какво? Еми, бях на косъм. И къде изгреши? Пренавих се. Пренавих се? Да. А с това момче, което загуби, играл ли си друг път? Не. За първи път го срещаш. Да. Много по-добър ли беше? Моля? По-добър ли беше? Не. Можеш да го биеш, но обърка нещата, прегоря нещо. Да. И що се случи така? Еми... Беше много добре подготвен и се чудеше какво да направиш. Подценихме го малко. Подценихте съперник. Малко подценихме съперник. Ами другия път? Другия път вече злато. Ама аз мисля, че и среброто е добре. Е, добре, да. В тази категория добре ли се чувстваш? Супер. Ти си ръстов за тази категория, мистер. Малко по-висок си. А, добре съм. И теб да те попитам, в училище как са нещата? Супер, добре. Добре се представиш? Да. Сигурен си? Да. Няма да търсим бележника, но що му казваш? Добре. Желая ти успех. Мерси. Ето още един състезател, Габриел Дюргиев. Габриел, ти на колко ти обрал? На 57. На 57. Да. Какво ти се искаше и какво направи на този шампионат? Исках да завърша шампионата с злато, но малко не ми достигна на финала момчето, което имаше... Не мисля, че имаш по-добри качества от мен, но го подцених. Подцени го. И на какво се дължи това да подцениш човек? Състезателна такава проява? Защото имах много победи преди това и се бях мотивирал, че това ще е поредната и
малко не ми достигна да го победя. Идваш ли редовно тук на тренировки? Да. От колко време се тренираш? Близо година. Близо година. И напред върши, как вървиш? Нещата как? Мисля, че да. Вървиш добре. Харесва ти бокса? Да. Ама мисълта ми е, че няма отказване, нали? Не, няма. Имаш желание да продължиш сериозно, даже след приключване на... Точно. Нали? Да. И какво те вкара тази зала по бокс? Как се случи, че точно бокс? Ами, реално, още с баща ми много харесахме спорта и стана така, че решихме да го запишем и да се развивам в него. Браво, човек. Другия път обещаваш злато? Да, естествено. Дай Боже, желая ти успех. Благодаря. Марти, да. Представи си ти какво направи? Еми, поради контузия по време на тренировка и станах четвърти, ама другия път чакам повече. Ама там се контузи, в петнич? Да, на тренировка. А беше ли подготвен добре за? Да. Можеш ли да влезеш в зоната на медалите? Да. Може, да. Един матч не да. Само един матч? Да. Иначе как са нещата в бокса? Успяваш ли? Да. Трупаш ли опит? Да. Разбираш ли го спорта вече? Да. Ма и още да учиш, ми се струва. Нали? Да. Никога не е напълно завършен. Да. Уху. А ти що избра бокс? Защото му харесвам спорта и въобще ме решихме да се запиша в спорта и да тренирам. На каква категория си? 66. Браво. Другият път ти желая медал. Няма значение какъв. Да не носеш медал. Много ви благодаря. Още веднъж медалистите от държавния шампионат в Петрич. Един златен и три сребърни момчета. Желая ви да сте здрави. Благодаря ви.